Не бе, човек, малко да видим какво става с тези генератори. Да. А? Има и звук. Искаш, може да обясняваш? Уважаеми зрители, драги радиослушатели. тук в източна държава температурата е около 400 градуса по Фаренхайт. Имаме 200 литра долу на запад, под кръста. Какво, има ли някой ще? Няма грозни работи. Всичко е красиво, зависи какви очи ще го погледнеш. Как може да пише тук, Нима карай, ще го пуснем сега. Ти не колко литра надо да